Да. Ще стане тази песен вече. Айде да спре тази песен вече. Аз от тук как ще ти попреш да си вземеш бира, ще ми кажеш? Благодаря за спирането на песента. Я да видим сега. За тази дъждовна понеделнишка вечер много добре. Доста хора има. Нямам право да правя критики в това отношение. Мога само да се радвам. Така че здравейте и добре дошли. Здравейте и добре дошли тези, които са дошли тази вечер тук да изпият по едно питие и са заварили без да искат. И моите приятели и колеги. Но това е положението. Няма лошо. Много ме интересува, има ли някой, който да има рожден ден тук? Аре, по-смело, литър черно Джони не е толкова скъп. Явно няма никой. Аз също нямам рожден ден днес. Това не случайно ви питам. Има причина да ви питам за това нещо и то е, че принципно всеки от нас има рожден ден. И за един рождения ден те го чакат с нетърпение. Няма търпение да дойде рождения ден, да празнуват, да се чувстват щастливи, да получават подаръци, да правят партията, да черпат, да се обличат с най-скъпите си дрехи и така нататък. За други, рождения ден, да, наистина празник е. Събират се, празнуват го с родителите си основно, семейно, гледане на телевизия, готвене, обичайните неща. А за трети, рождения ден е бати досадното нещо. Всяка година в един и същи ден, по цял ден телефона почва да звъни или да се получават SMS-и. Много често от хора, които примерно не сме виждали от години. Дори не знаем как изглеждат вече. Сметите колко време. Обаче ти се обажда и с известна нотка на лицемерие в гласа ти казва, че си рожден ден, да си жив и здрав, всичко хубаво ти пожелавам. Много пари, жени, любов и така нататък. Merci, благодаря. Кой се обажда? Аз съм Васито. Да, сетих се. Мерси, Васи. Радвам се, че звънна. Обаче въпросът е, че не е само Васито, но много такива като него и по цял ден. Обаче аз друго нещо се сещам. Дали няма начин това нещо, аз между другото спадам към тази третата група. Забравих да спомена. Дали няма начин нещо да се измисли? Примерно замислете се, ако има някакви много по-нестандартни пожелания, не толкова комерциални. В смисъл, нещо, което наистина ще накара човек да се изкефи, когато получи поздрав за рождения си ден. Без значение дали е обаждан ли с SMS. Важното да е нещо нестандартно. Например, имате рожден ден и една сутрин телефона извънява. Не, по-скоро не извънява. С SMS ще е по-яко. Получавате SMS. И прочитате следното. Честит рожден ден. Пожелавам ти всяка вечер поне по 2 чифта зърна да красят постелята ти. После пис. Освен твоите. Или пък нещо от сорта на здравей. Нека всяка сутринта щастите се събуждат с усмивка на лицето. В скоби, за разлика от твоето. И така нататък. В смисъл, според мен това звучи доста по-добре, нали? По-нестандартно, по-весело ти става. Освен, че сте изненадали.
А за дамите, ако някоя дама получи по-нестандартен поздрав за рождения си ден, какво мога да измислим? Винаги мога да измислим нещо. Все пак тия дами не трябва така да бъдат пренебрегвани. Например, следното. Миличка, здравей! Честит рожден ден! Нека твой принос към усмивката на Чиф Чашачи всяка вечер да бъде осезателен. Всичко хубаво ти пожелавам. Ето, нали, по-добре звучи. И душиста ще се усмихне. Със сигурност. Чувствам се значима по този начин и то много. Обаче, мисля да преминем малко на спортна тематика. Няма само за прости да говорим. И това не са прости, но както и да е. Ще ви поговоря малко за баскетбол. Аз не случайно съм се станал грозна фланелка с ефтин надпис върху нея. Но ми подарък какво да правя. Няма да кажа за какво. Искам да ви поговоря малко за баскетбол при подрастващи състезатели на 14 години. Аз съм в тази сфера и мога много да ви кажа, разбирате ли? Мога много да дам за вас и за вашето настроение в това отношение. Така че мъквайте и слушайте. За баскетбола при подрастващи баскетболисти 14 годишни. Кое е най-важното да се развива един отбор? Това е треньора. За тази възраст препоръчително е треньора да бъде опа. За тази възраст треньора е препоръчително да бъде над 2 метра висок. Между 130 и 150 кила. По вкус. Да притежава огромно шкембе. Обаче не е обикновено шкембе, а такова шкембе, дето пъпа му е като хралуп. Вътре има място за един хляб и една лютеница. Половинка бурканче майонез. И към тази атрактивна осанка, ако прибавиме един мощен силен глас, глас, който е в състояние да наруши всеки покой, и не криеш любовта си към спиртите напитки. Особено към тези, които са с кехлебарен цвят и са приготвени с много любов и мъщурък в самоделната обстановка за това начинание на някой балканец. Та, всичко това нещо в едно прави нашия треньор на подрастващи по 14 години в нашето съвремие. Това е най-често срещаното явление. Аз от опит го кажа. Изглеждат точно по този начин тия класици. Не е истина. Така, сега ще разгледаме следната ситуация. Един отбор е приключил сезона и треньор им ги отебал. Вече не е треньор на този отбор и те няма треньор. Почва новия сезон. И те са в очакване на новия си треньор. Влизат в залата, взеля си стопки момчетата и почва да си стрелят да загряват. По едно време вратата на залата се отваря и тежки стъпки нахлуват в нея. Мощен глас нарушава тишината. Оставете тия топки, елате веднага. Новият треньор. Момчетата отиват. Той ги оглежда. Това сте вие, които ще ви тренирам, а? И почва да се подиграва с тях нещо. В един момент се обръща леко настрани, поглежда на момче и му казва: виж какво, не знам какво те кара да си мислиш, че мога да се бавя с периферното ми зрение. Мисля, че съм на 50 години. Видяхте как се плезиш и правиш физиономи зад гърба ми. Сериозно ти казвам. Така като те гледам, според мен, баща ти е главен готвач някъде. Ти знаеш ли, че по мое време, ако някой изглеждаше така, нямаше дори да го пуснат в залата да влезе. Както и да е, вече са се опознали треньори и състезатели, новия отбор.
И какво е време да се види, на какво е способен този отбор. Да види какво състояние са, какво могат и какво не могат. Основно какво не могат, защото той е сигурен това. Затова се прави приятелски мач на някакъв друг отбор. Контролна среща. Почва срещата и те играят. Играят известно време, треньор ги наблюдава и супер нервен взима тайм-аут. Момчета! Какво е това, бе? Това е колективен спорт, бе. Вие още не си подавате, бе. Ти къде тръгна с главата напред, всичките да ги минеш, бе? Подавайте си тази топка, на какво прилича това? От сега нататък искам да видя поне 5 паса. Поне 5 паса преди да се стреля топката. Аз лично ще броя. Окей, тренер, няма проблем. Свърша тайм-аута и продължава срещата. Още първата атака един получава топката и стреля отново далече. Съответно нищо не прави, дали не вкарва. И веднага вкарват кож други отбор. Отново тайм-аут. Наведените глави и бледите лица на момчетата говорят много. По този начин те се отправяха бавно и с неохота към скамейката, където ги чакаше кой? В целия си блясък техният треньор, с ръце на кръст. И видимо много нервен. Когато те отидоха при него, още първият, който му се появява пред очите, получава ебати шамар. С размах от тук. Шамар предложение със следното. Абе, що стреляш, бе, момче? Абе, какво да казах аз преди малко? Момчето, след като се увери, че не са му разбити зъбите. Тренер, не стрелях аз и бе, стреляй, видях ли? Ти на мене си го обясняваш, аз по принцип говоря, бе. Друго нещо, което е много важно за развитието на младите 14 годишни баскетболисти, е техниката и съответно техника в нападение и защита. И за да се тренира техника и защита едновременно, има едно упражнение, което е следното. Разделят се момчетата по двойки и единият тръгва да атакува от центъра към коша, а другия го пази. След това сменят се. Другият атакува към коша, а единият го пази. И така. Почват разделени по двойки. Треньорът ги гледа известно време, минава така няколко пъти, след което ги спира и им казва: момчето, я елате насам, бе. Абе, какво е това нещо? Вие нямате ли леви ръце? Всеки път надяхно се завирате. Всеки. Какво е това? С лява ръка не сте ли се учили да играете? В този момент, най-отпред от групата на децата, излезе едно момче. В погледа му се четеше решителност. Усмивката излъчеше самочувствие. Той с горно дигната глава каза: тренер, аз един път минах наляво. Ти мина наляво, защото си комунист. Друго, което е много важно в тази възраст и трябва да се прави, да се тренира, е мотивацията. Децата трябва да бъдат мотивирани. А кога един отбор има нужда да бъде мотивиран? Кога най-много има нужда от мотивация? Когато загуби някой мач с огромна разлика. 40 точки, примерно. Тогава отбор има най-много нужда от мотивация. Така че ще разгледаме следната ситуация. Един отбор е загубил с 40 точки разлика. Това е съкрушение, това е психическо унищожение. И е нормално. А тук говорим и за 14 годишни деца. Така че, падали с 40 точки, седят с наведени глави в съблеканата, при която пред тях накува треньора. Ей, палячовци! Уча майка да почвам сега. Значи, мислите си, че като не идвате редовно на тренировки ще пиете, така ли? Еми много ясно, че ще падате с 40 точки, като не идвате да тренирате редовно, бе. Вие какво си мислите?
То, нали, ако ставаше без тренировки, аз ще да се съвлечем да играем, бе. Вижте, че съм на 50 години и шкембето ми се търкаля в краката като булчи с каро. Друго нещо, което не е за подценяване, е това, че момчетата трябва наистина да ходят редовно на тренировки, да бъдат сериозни, а за този случай ще разгледам следната ситуация. Някой от момчетата не е ходил на тренировки повече от 2 седмици, а отбора има матч. При което нашето момче фана под ръка някаква мацка, примерно 14 години, защото той е на 14. Не искам да го надценявам. И отива на мача с нея, без да ходи на тренировки повече от 2 седмици. Отива на тренировки и влиза в треньорската стаечка. С маската под ръка. И директно заявява на треньора: тренер, здравей! В много добра форма съм, искал да ме пушиш титуляр, ще вкарам 20 точки. Треньорът го погледа и му каза: а що преди това не пинеме по едно уискенце, а? Аз съм сигурен, че и това душиче няма да откаже, нали? Което момчето, нали? Младаче, взимай тая малка курва и се маха тук, преди да си ги изпочупил зъби. В тая възраст, за съжаление, в нашето съвремие има много неща, които потикват децата още от малки. Неща, които не са правилни и, за съжаление, са много погрешни. Затова ще разгледаме следната ситуация. За какво ви говоря всъщност? Някой от момчетата приключва училище и трябва да ходи на тренировка. Веднага след часове. Тръгва и минава през училищния двор. Където обаче, от единия край, изведнъж само се чуе. Той се обръща: какво? Ела бе, момче, ела да видиш. Момчето отива и съответно какво? Там се върти цигарет с марихуана. И този има от нея и пуши. Но за нещастие след това трябва да ходи веднага на тренировка. И той отива. Почва тренировката. Треньора гледа момчетата известно време, гледа ги, при което виждам нашата момче, нашия герой. Притърпва го леко настрани и му казва: имаш уморен вид, момче. Ай ми се струва, че нещо меко стъпваш. Я кажи, ти да не би да си чукал сега цяла нож, бе. Момчето с червените бузки съответно ми: чукал си. Чукал си, обаче някой ти е отворил и ти е дал един коз да изпушиш. Как не се сети да го помолиш да ти начертае 2 линии по небе? Да прогледнеш, че си на тренировка? Да се виж. Друго нещо, което е много интересно при съвременните треньори на подрастващи тази възраст, е следното. Те са много нетърпеливи и много темпераментни хора. Вие това вече го разбрахте. От казаното до тук, надявам се. Обаче има една много интересна ситуация, която и на мене ми се е случва. Играе се матч от първенството за подрастващи. При което едно от момчетата, които играе в отбора, прави няколко грешки една след друга. Като последната грешка води до следното. Треньора рязко тръгва към резервната скамейка. Хваща първия, който му се изпречи пред поглед, който седи на резервна скамейка. Хваща го за врата, дига го. И насилу го завлича към резервния стол. Стола за резервите да иска смяна. Докато го влачи натам, му се облича горнището и долнището. Айде, влизай! И буквално го носи натам, където го слага на сила. И иска смяна.
момчето, нали, съответно смесени чувства. Хем ще влезе в игра щастливо, хем влиза по този начин. Какво да си помислиш? Крехка психика, но нали, нормално. Но не щеш ли? Това момче, което трябва да бъде сменено в този момент. Нали, играе. Изведнъж прави така, че отбора да поведе. В смисъл прави някакви яки неща. Вкарва непрекъснато един път, втори път. А нашето момче седи готово на стола за резервите. Треньор отива до нашето момче на стола на резервите. Потъпва го нежно по рамото и му казва: извинявай, седни си. Жестока гавра, нали? Но за някой е нормално. В тази възраст не трябва да подценяваме също така и физическата подготовка. Ясно е, че при подрастващите, тя освен, че е важна, те нямат търпение да заякнат бързо. Няма търпение да станат силни. А в наши дни е ясно, че разстоянието до аптеката е прекалено близко. И това не е изненада за никого. Така че да си представим следната ситуация. В нашия отбор има някой момче, което е решило да заякне прекалено бързо. И когато дойде момента, в който обиколката на битвата вече е 36, като това за 14-15 годишно момче не е лошо, да знае. Може да разгледаме следната ситуация. Отбор има тренировка. Треньора съответно нещо разпределя, кара се с гръмогласния си глас. Обаче в един момент групата бива разбутана от това момче, което е фен на физическата подготовка. Той излиза най-отпред, застава точно пред треньора и почва да го гледа. И му казва: ей, дебел нещастник. Омръзна ми от тебе и от тона ти, който ми държиш. На мене баща ми не ми говори така, ти ще ми говориш. Мама ти дева. Гробна тишина беше озарила зала. Треньора със спокоен поглед направи една крачка напред. Без да пророва и дума. Се пресегна и фана героя за врата, дига го. Дига го и го държи. Известно време. И го гледа. Гледа го и по едно време му казва: като спреш да дишаш, ми кини. Мама ти деба на зоба. И го пуска. Ако още някой си позволи подобни своеволи, зъбите му ще се разпилят като мъниста по паркета. Неизменна част от работата с подрастващи и техния тренировъчен процес е също така, когато трябва да се пътува на лагер някъде извън София или съответния град, в който е отбора. Лагер или състезание в друг град. А за целта практика от доста време насаме това нещо при такива групи и отбори да се извършва с влак. Аз също много съм пътувал с влак. Ебати класиката. В такива моменти имам там, не е истина. Но сега няма време да ви разправям. Но ще разгледам нещо друго. Отбора пътува някъде с влак. Влака в България, отвратителна скука, мизерия, дълги пътувания, кратки разстояния. Неприятно. И съответно, тия момчета, те трябва да си кеват по някакъв начин. Трябва по някакъв начин да убият скуката. Верно, има много варианти. Едни играят карти, други играят шах, трети играят канадска,
четвърти се бият и така нататък. Обаче има една група от отбора, които са доста така, как да кажа, грамотни в това отношение, защото те са си изградили една схема. Доста грамотно подхождат към ситуацията. И много елементарно. Сега ще видите. Това се отнася за тая група, която не е в едно купе с треньора. Това трябва да е много важно. Защото може да стане сериозна инфекция. Разбирате? За целта купува се един вестник Седем спорт. Маха се вътрешността, така че да останат само първата и последната страница. Това, което е махнато, се запълва с един порновестник. Слага се порновестника, дига се така вестника, нали, топ, Седем спорт от тази страна, Седем спорт от тази страна. И децата се скупчат щастливи. И точно са се събрали, обаче за тяхно нещастие, тежките стъпки пред вратата на купето въобще не са били чути. И се получава следната ситуация. Децата са разтворили вестника и в един момент обаче, точно пред вратата на купето само изниква треньора. Няма как. Някой трябва да се престраши и да отвори. Защото то дебел нещастник, колкото повече си там, толкова по-нервен ще става. И съответно се отваря. Треньор влиза. Момчета, искате да тествам вратата ли? Това не мога да разбера. Имам си и мои начини, много добре знаете. Я ми дайте малко този средни спорт да му фърне много, кой ще ви го върна после. Взима вестника и бавно и тромово се отегля към покоите си. Две купета по-надолу. Влиза, сяда щастлив, открехва вестника и почва да чете. Открехва го. Когато къдравата й глава се движеше нагоре-надолу в скута ми, се почувствах като ученик. В един момент дори буквара отново плесна пред очите ми. Я тия момчета, бе! Точно бех сигурен, че нищо не става от тех. Когато потните и дълги бедра се увиха около врата, тъжащите ми плахо се спогледаха. Простатата ми даваше безутешно. Загубила всякаква надежда. А в този момент в купето при децата и това е нормално, напрежението растеше непрекъснато. Защото няма как да видиш класирането в А-група по футбол. Как се движи Хитъл Лудогорец, Висшата лига. Кой би ли вкарал повече ли Леброн? Няма как, това ти е отнето. И съответно, да. Тази непредвидена агония обаче приключва тогава, когато огромна трепереща потна ръка, държаща вестник, рязко отваря вратата на купето. Плътно следвана от бездънния пъп и покатимото шкембе. Малко след това в купето на хуй едно голямо, самодоволно, потно червено лице. Озарено от широка усмивка. Усмивката го стриеща на слада. Дори неистовата болка от извадения лакът не можеше да помърчи това приказно настроение.
Той влезе с думите: момчета, чий е този седем спор? Плах детски глас се чу изкупе. Честито. От днес нататък ти си капитан на отбора. Мерси. Мисля да ви подосаждам още малко, обаче. Обаче, за съжаление, треньорската професия, както всяка една друга професия, също може да се случат неща, които са непрофесионални и несериозни. Сега ще ви кажа какво имам предвид. Примерно, в България нерядко срещано явление е следната ситуация. Отбора трябва да има тренировка, примерно в 5 часа. 5:20 отбора вече тренира, загрява доста време, а треньора го няма. Отбора загрява, треньора го няма. Няма обяснение, затова не се е обадил нищо. В един момент обаче вратата на залата се отваря рязко. И вътре влиза треньора. Обаче още след като направи първите си стъпки, се вижда, че има нещо нередно при него. Нещо не е както трябва, има някакъв брак. А в погледа му цари неописуема концентрация. Концентрация, която може да бъде сравнена само с концентрацията, изписана в очите на малко дете, което тук ще оставило проходилката и решило да поеме само. Искам да си го представите много. Той пристъпва към игрището. По гореописания начин. След като казва на момчетата: момчета, здравейте! Какво става? Загряхте ли? Не, загряхме отдавна, да. И аз така. Се разбива на земята. Между другото, съм сигурен, че много от вас знаят какво е разстоянието между Дупница и Сливница. Той сигурно ще ми се смее, че задам този въпрос. Така че аз направо ще го прескоча. Хубаво. Обаче, колко от вас знаят как се нарича това разстояние? Ето, ясно е колко е разстоянието от Дупница и Сливница, обаче как се нарича? Ясно. Това разстояние се нарича Дансинг. Там танцуват тъшаците. А сега ми е много интересно как ще ми отговорите на един въпрос. Намирате се на дивана в къщата. На едната врата, външната врата, звъни жена ви, като в същия момент на задната врата лае кучето. А вие сте точно по средата на стаята на дивана с вестник в ръка. Въпросът е: на кого пръв ще отворите? На едната врата е жена ви, на другата лае кучето. Отговорът е много ясен. Ще отворите на кучето, защото то като влезе ще спре да лае. Между другото, знаете какво се сети? Никога не дейте да ядете гъби, които са нерегламентирани. Защото може да изпаднете в следната ситуация. Аз така един път на една хижа леко се подведах. Добре, че беше леко, защото излязло да се поразходя малко, само. Всичко беше много добре, докато в един момент не видях следното. Две невестулки безмилостно се любеха след един дънер.
Едната крещеше неистово. Сигурно, защото другата беше чернокожа, не знам. Обаче и двете бяха мъжки и не им бремеше. Колкото повече тази крещеше, толкова повече чернокожа се мотивираше да я кара да крещи по-силно. Но това не беше всичко. Два белоглави орела дебнаха на стрелкова позиция с бинокъл в ръка. Един сложи бинокъла на очите си, при което видя за какво става дума долу, за дънера, и потупа своя събрат по рамото. Патка, ела за малко да видиш нещо. Иска да ви кажеш какво мислиш. Моля те. Моля те, виж. Другия пое бинокъла плахо. И погледна. След което с тежка въздишка му каза: бате, мисля, че пак ще останем гладни. Що така, бе, ти лут ли си, гледай? Какво лут ли си? Аз мразя педали, ти мразиш черни. Много просто. Аре, лека вечер от мен. Ако не сте разбрали, това беше Владката Мастера. Що ми издаде, бе? Грандиозно. Браво, Владка.